А сега отиваме към здравни теми. Първи случай на коклюш във Велико Търновско. 17-годишен вакциниран младеж е диагностициран. Налагат ли се и какви противоепидемични мерки за най-уязвимите групи, децата в училищата и детските градини? Търсим отговорите на живо заедно с колегата Мартин Георгиев. Здравей! Здравей! С тези въпроси към Пенка Игнатова, директор на дирекция образование към община Велико Търново. Първо, колко деца са във вашия обхват, детски градини и училища, и предполагам следите тази тревожна обстановка и мислите какво да правите? Здравейте! В община Велико Търново имаме малко над 2500 деца от 3 години до постъпване в първи клас, т.е. в детските градини, и около 8000 ученици, включително и държавните училища. Да, следим обстановката, тревожим се, но това, което искам да кажа, че мисля, че ще излезем от тази ситуация с стриктно спазване на правилата. Искам да започна от следното. В годините назад кмета на община Велико Търново обезпечи детските ни градини с медицински персонал, който покрива целия работен ден. Т.е. с двама медицински специалисти. Това за нас е много важно, тъй като децата са там от 7 сутринта до 7 вечерта. Тези медицински специалисти са добре подготвени и другата им, за тях най-важната задача е сутрешния филтър. Те го правят много стриктно, много са изпълнителни, много са внимателни, колкото и пъти да влязат в пререкания с родителите, които се оплакват в общината. А имате ли такива? Имаме такива, които се оплакват в общината, и преценката за детето дали е болно или е здраво, смята, че е тяхна, а не на медицинския специалист. Това е много интересно. Филтъра, т.е. с и без коклюш вие си правите филтър, така ли? Филтъра е задължителен и той не е следствие от пандемията COVID-а, а този филтър си е задължителен всяка сутрин. За какво следите? Температура, кашлица, кихане? Това вече е в правата на самите медицински специалисти. Мерят температура, гърло, изключително опитни са, за да преценят детето. Интересно, много малко детски градини и училища могат да се похвалят, че имат медицински лица. А вие на това държите, така ли? Изключително държим на това, но то е и по закон, то е изискване да имаме, но не, в повечето общини медицинските лица са по едно на градина, при нас са, отново казвам, по две, това е много важно. Тези медицински специалисти, задачата им основната е при приема на децата да изискат имунизационните досиета на децата, които приемат в детските градини. Директорите и на училищата, и на детските градини са с опит, с практика, с познания, държи се на чистотата, държи се на дезинфекцията, на хигиената. Вие така или иначе си го правите това всеки ден? Не ви се налага в момента да засилвате някакви мерки, по-различни противоепидемични? Не ни се налага да засилваме противоепидемичните мерки. Правим си го. Отново казвам, във всички детски градини, във всички училища, практиката е такава, че отговорността, която носят директорите и медицинските екипи и учителите, е на... Избрах, но да се върнем на коклюш. Предполагам, ще трябва да са подготвени да следят за кашлица, евентуално за карантиниране, някакви правила да се въведат, или вие чакате общо националните такива? В много добри отношения са ръководителите на образователните институции с колегите от регионална здравна инспекция, и ние следим техните протоколи, спазваме техните протоколи, но отново казвам, медицинските специалисти са тези, които наблюдават децата и следят тяхното здравословно състояние. Тук е момента да се обърна и към родителите. Уважаеми родители, доверете се на медицинските специалисти, на тяхното мнение, на тяхното становище, защото то е... Те се сърдите. Сега моето дете нищо му нямаше тази сутрин, какво като покашля малко. Дали това е оправданието? А може да е коклюш? Ами това е оправданието, но освен
моето дете има още 20 и повече и уважението, самоуважението и уважението към останалите родители и деца, според мен, е задължително. Тоест, инструкции от РЕЗИ, ако получите за карантиниране, за някакви по-специални мерки, то тези хора от филтъра ще ги прилагат още на входа на детските градини и училищата, да речем. Ами да, каквото разпоредят от РЕЗИ, това ще бъде. Слушах за становища, че когато детето е болничко, то се изолира за 2 седмици, а не се карантинира групата или класа. Има и други мнения. Това вече не е работа на общинска администрация, работа е на специалистите от РЕЗИ. Все пак едва един случай има при вас, който е за училище. Говорим за детски градини, уязвими групи, но все пак училищата там, медицинския контрол за силен, там са по-големи деца. По-трудно се така с тях общува. Там е засилен още повече медицинския контрол. Там има в големите училища лекар и отделно медицински специалисти. Така че директорите са си осигурили камери за влизане още на входа, за мерене на температурата, от различни входове да се влиза, потоците да не се сливат. Организацията е изключително здрава и стабилна. Опита на COVID сега го прилагате и при евентуален коклюш. За щастие обаче статистиката все още сочи едва за един заболял, 17 годишен вакциниран търновец, който е регистриран в РЕЗИ, но както сами чухте, няма основание за прилагане на каквито и да е по-строги противоепидемични мерки. Благодаря ти, Марти, за тази информация. Мартин Георгиев от Велико Търново, където вече имаме първия случай на диагностициран младеж, 17 годишен с коклюш. Виждате, взимат се противоепидемични мерки в редица населени места в страната. Продължаваме да следим темата, разбира се, и в новините. Реклама сега, веднага след рекламата, уважаеми зрители, очаквайте. Последна седмица на дебати в Европейския парламент, на живо от Брюксел, дебат с българските евродепутати, оценка на изминалия 5-годишен мандат. Антоанета Николова с Илхан Кючук, Петър Витанов, Ангел Джамбаски, Радан Кънев и Андрей Ковачев.